Уважаеми зрители, включваме се от Енория през Свето сърце Исусово. След малко ще започне тържествената литургия, неделна, за децата, които ще вземат първо причастие. Видяхте последните приготовления в манастира на сестрите францисканки, в лицето на сестра Елка, която в момента е при мен, също с другите сестри, които помагаха, аниматорите. Здравейте, сестра Елка! Здравейте, честит празник на цялата Енория! Честит празник и на вас! Много вълнуващо е още от сутринта. Виждаме децата как са щастливи да приемат първо причастие. Какво значи първо причастие? Така ето, след тази дълга подготовка, която правиха децата 2 години от първи и втори клас, първото причастие е това, което ще приемат за първи път в тяхните сърца, тялото и кръвта на Исус, който празник се празнува днес. И ние се старахме да предадем на децата, че това е тяхният най-добър приятел за цял живот, Исус, който ще приемат в тяхното сърце. Аз ги чух да пеят спонтанно «Хвален Исус», значи са готови. Готови са децата, да. Да. След първо причастие следва и миропомазание. След първо причастие, следващото таинство, което ще приемат, е миропомазанието. Добре. Дали ще можем да питаме как се чувстват? Дали са развълнувани? Кой да попитаме? Анелия. Кой ще дойде при мен? Анелия. Анелия, която е сключила ръце в знак на молитва, готова е за първо причастие. Кажи ми, Анелия, как се чувстваш днес? Добре. От кой клас си ти? Втори Б. Колко време се готви за първо причастие? Не знам. Дълго ли беше? Да. А интересно ли беше? Да. Добре. Имаш ли търпение за следващата стъпка, миропомазание? Да. Добре. Така, готови сме да тръгваме? Да. Добре. Ами, уважаеми зрители, останете с нас, защото започваме след малко съшествие. Влизаме в църквата, така че започва тържествената литургия. В името на Отца, и Сина, и Светия Дух. Амин.
Днеска трябва пълната шестица да хвана, нали? Да. Значи от тук започва вече. Thank you.
Боже, който изпълни делото на човешкото изкупление, чрез пасхалната тайна на Твоите творения, стани в духовната си ни, които с него възвестяваме чрез знаците на Христа, смъртта и възкресението на Христа, да изпитаме постоянно да вечерим на Твоето спасение. Чрез нашия Дух Исус Христос, Твой си, който е Бог, и с Тебе живей целува в единство с Светия, през всички векове на векове. Ще въздам на Господа за всичките му благодаяния към мене. Чашата на спасението ще приема и името Господне ще призова. На Господа смъртта на Неговите свети. Аз съм Твой роб, син на Твоята рубиня, Ти щупи моите окови. Тебе ще пренеса хвалебна жертва и името Господне ще призова. Моите оброци ще дам на Господа пред целия Негов народ. Направо и не с кръв от козли и тълци влезе веднъж завинаги святая святих, но със своята собствена кръв, като придоби вечното изкупление. Защото ако кръвта от козли и тълци и пепелта от лица чрез поръсване осветява осквернените за очистване, за очистване на плътта, колко повече кръвта на Христа, който чрез Светия Дух принесе себе си непорочен жертва на Бога, ще очисти нашата съвест от мъртви дела за служение на живия и истинския Бог. И затова Той е посредник на Новия Завет, да след смъртта станала за изкупване от престъплението от Първия Завет, призваните да получат обещаното вечно наследство. Това е Божие Слово. Аз съм живият хляб, който слезе от небето, казва Господ. Който еде от този хляб, ще живее вовеки.
Господа, бъде с вас. Четене от Светото Евангелие според Марко. В първия ден на безкласниците, когато колиха пасхалното агне, учениците му го запитаха: къде искаш да отидем да ти приготвим, за да едеш паската? И изпраща двама от учениците и казва им: идете в града и ще ви срещне човек, който носи стомна с вода. Тръкнете след него. Където влезете, кажете на стопанина: учителят пита, къде е стаята, в която ще ям паската с учениците си? И той ще ви покаже голяма, послана, готова горна стая. Там пригответе за нас. И учениците заминаха, дойдоха в града и намериха, както им бе казал, и приготвиха паската. И когато ядеха, Исус взе хляб, благослови, преуми, даде им и каза: вземете, това е моето тяло. И като взе чашата, благодари, даде им и пиха от нея всички. И каза им: това е моята кръв на новия завет, която се пролива за мнозина. Истина ви казвам, аз вече няма да пия от плода на лозата до деня, когато ще го пия нов в Царството Божие. И когато изпяха хвалебната песен, излязоха на Маслинената планина. Това е Слово Господне. Чрез евангелските слова да бъдат простени многобройните ни грехове. Скъпи първопричастници, скъпи родители, скъпи сестри и катехисти, скъпи братя и сестри, това тържество, което се пада във втората неделя след Петдесетница, тържеството на пресветите тяло и кръв Христови, има литургическата цел да подчертае нашата вяра не в Евхаристията като едно определение на нещо, а като вярата на реалното присъствие, на истинското присъствие на една личност. Една личност, която е същевременно Бог и човек, Исус Христос. В едно парче хляб. Едно парче хляб, който има своята история. Който съдържа в себе си кървавата драма на страданието, но и славата на възкресението. Днешния ден е едно преживяване отново. Вече в светлината на следпасхалните събития. На онази вечер, последна, когато Исус вечеря със своите ученици и установи именно това почитаемо таинство, таинството на новият и вечен завет, таинството на Неговото тяло и кръв. Видяхме, че и в Стария завет има жертвоприношения. Те са свързани също така с кръв и с плът. Моисей, който поръсва народът с кръвта на жертвопреносното животно, като преди това е посипал и олтара знак на Божието присъствие. Така символично се означава този договор между Бог и между човечеството. Затова, че са обляни с една и съща жертвена кръв, кръвта, която е знак в Стария завет на живота. Днес тази кръв не е повече на едно животно,
а и на самият Божи Син Исус Христос, така както чухме в посланието до евреите. Има вече една по-съвършенна скиния, една по-съвършенна дарохранителница, и това е самото тяло на Христа. И вече не с кръв от козлиите отци, а Той веднъж със Своята кръв завинаги влезе в Светая Светих, освети мястото на храма, което е най-дълбокото, най-свещеното. Единственото по-свещено, което можеше да влезе в този храм, е името, е именно тялото и кръвта на Христа. И така, ние сме направени благодарение на Божията любов са трапезници. Допуснати сме да едем това тяло и да пием, да консумираме тази кръв. Тя е, както казах, знак на живота. Така че това, което приемаме от Христовото жертвоприношение, е един тласък. Това е кислородът на нашия живот. Консумирайки Евхаристията, ядейки от тялото и плътта на Христа и пиейки Неговата кръв, ние всъщност ядем тялото на църквата, защото именно църквата е мистичното тяло на Христа. Нашите скъпи малки първопричастници видяха заедно с всички нас този хубав постер, който е поставен на входът на църквата. Идвайки отдалеч, ние виждаме ясно образът на Исус. И колкото повече се приближаваме до това изображение, виждаме, че то е съставено от множество малки снимки, от множество малки лица, които са именно тези на нашите скъпи първопричастници. Това по един начин съвсем обикновен изразява цялата същност на Евхаристията. Ние също участваме и съставляваме тялото на Христа, Неговата църква. Отдалече се вижда Христос и колкото повече се фокусираме, толкова повече се явява ликът на всеки един от нас и по този начин изграждаме това голямо изображение на Неговият образ. Сега, скъпи първопричастници, след като приемете Исус, нещата трябва да започнат да се развиват отвътре навън. Ако ние, идвайки отдалеч, виждаме Исус и после виждаме вашите личица, сега, след като приемете Исус, след като приемете Светото причастие, ще трябва вече, виждайки вашите лица, да виждаме Исус. Вие ще го носите вътре в себе си и ще трябва да го отнесете във вашите семейства. Да припомните на вашите родители радостта от това да приемеш Исус вътре в себе си. Да го разпростреш този Исус в твоето семейство, на твоите близки, на тези, които срещаш всеки ден. И ние, скъпи брати и сестри, които се докосваме и приемаме вътре в нас Евхаристията, всеки път трябва да си задаваме въпроса, дали съм същият, след като приех Светото причастие, след като приех Исус. Спомняме се все още много пресен споменът за след възкресенските, след пасхалните събития. Когато двамата ученици се върнаха без значение от умората, от страха, от тъмнината, от Емаус стичайки, те споделиха със своите колеги апостоли, че са видяли Исус и че са го разпознали в преумяването на хляба и в Евхаристията. И в Словото. Ето, ние всеки път, когато се докоснем до Исус, не само се докоснем, а когато го приемем вътре в нас, в Неговото Слово, в Неговото Таинство, трябва да се лечи. Трябва да бъдем преобразени. И ако не на другите, поне на самите нас, да си кажем, ето днес отново приех Исус. Отново се случи нещо необикновено с мен. Отново бях вкаран в тази стихийна, огромна динамика на любов, която се изразява и носи от това малко парченце хляб. И така, Исус върви към своето жертвоприношение. Учениците знаят и около тях виждат, че кипи подготовка, насякъде се колят пасхалните животни, които ще послужат за празника
на Пасхата, така както ни разказва евангелистът Марко. Когато се решават накрая да запитат учителят си, къде да ти приготвим Пасхата, знае, че той не може да пропусне този голям и силен празник. Той ги праща в града да търсят един човек, който носи стомна вода. И той ще ги въведе в тази голяма послана горна стая, където Исус ще отслужи своята последна вечеря, в която ще отслужи пък от друга страна първата Евхаристия. Тази кана с вода не е случайна. Това означава водата на нашето кръщение. Тази вода винаги предхожда, винаги е знак, че влизаме с нея в църквата, в тази огромна послана горна стая, в която, както след малко ще отслужим заедно с Исус, и в Исус, и с Исус, таинството на Евхаристията, на Неговата любов. Представете си, скъпи деца и скъпи братя и сестри, от тази последна вечеря в тази Иерусалимска горница, когато Исус за първи път каза на света тези неочаквани, невероятни до тогава думи: вземете и ящете, това е моето тяло, вземете и пийте, това е моята кръв. Колко милиарди пъти всеки ден църквата е повтаряла и повтаря и до днес, и ще повтаря до края на времената този нов и вечен завет: вземете и ящете. И църквата не казва: вземете и ящете, това е Неговото тяло, а повтаря дословно думите на Исус: вземете и ящете, това е моето тяло. Тоест ние, които образуваме църквата като малките снимки на децата, сме тези, които даваме нашия живот, нашата плът, нашата кръв, нашето съществуване на този свят. Нека Дева Мария, нашата голяма учителка по таинството на Евхаристията, тази първа дарохранителница, която прие в себе си небесния дар, слязъл от небето Исус Христос, да пази нашите деца винаги и да съхранява винаги в тях любовта към таинството, любовта към личността на Исуса Христа. Днес, вие, които имате много приятели, преди всичко в лицето на вашите родители, на вашите свещеници, на вашите сестри, катехисти, на вашите учители, днес ще приемете вътре във вас, скъпи деца, най-големият приятел. И кой е този най-голям приятел? Я да го чуем по-добре. Точно този приятел днес ще приемате и не го оставяйте повече никога да излиза от вашите сърца. Амин. Вярвам в един Бог,
остане винаги жив в тяхното сърце. Да се помолим по всички заедно да кажем. Молим те се, послушай. Молим те се, послушай. Молим те, Господи, за Светата Църква, благословия, за да проповяда по целия свят благата вест на спасението и да свидетелства Твоята доброта и милосърдие. Да се помолим. Добри Боже, молим Те за Папа Франциск, за нашия епископ Георги и за всички свещеници и богопосветени да останат верни на своето призвание и да бъдат пример за своето стадо в служба и любовта към Бога. Да се помолим. Молим Ти се за слушение. Да се спомним с любов за всички тези, които ни помогнаха във възпитанието и духовното развитие. Милосърдният Бог да благослови нашите родители, нашите учители, нашите свещеници и сестри. Да се помолим. Молим Ти се за слушение. Ние се молим за всички тези деца. Господи, Ти ни се довери. Благослови ги особено сега, когато получават своето първо причастие и ги направи да израстват всеки ден близо до Исус, Твоя Син и нашия Господ. Направи ги внимателни към Твоя глас в техните сърца. Да се помолим. Благодарим Ти, Господи, за това време на благодат. Ние се молим, примерът на нашия живот и нашите отношения да учат децата ни на уважение и любов към Твоето Слово и всички Твои творения. Да се помолим. Да се помолим в нашите семейства да живеят в единство трите думи, които Папа Франциск ни препоръчва. Ако обичаш, благодаря и извинявай. Никога да не липсват в семейното огнище. Да се помолим. Днес, в този празничен ден, за нашите внуци и внучки, благодарим на Бог. Изразяваме своята радост за това, че нашите деца могат свободно да бъдат възпитавани във вярата християнските ценности. Нека да задълбочим и да живеем в нашата семейна църква, малкото домашна църква, която предава вярата и ценностите на живота. Да се помолим. Yeah.
помня на нашето спасение. Смирено призоваваме Господи Твоята милост, да това тайнство на Бога да бъде за нас знак на единство и връзка на обич, чрез Христа, нашия Гост. Амин. Господ да бъде с вас. И с Твоя дух. Горе сърца. Тайна на вярата.
чашата на спасението. Като ни благодарим, че си достоя да изпълняваме свещеническата служба в Твоето присъствие. И следваме Боги, като са причастници на тялото и кръвта на Христа, да бъдем обединени в едно Светия Дух. Спомни си, Господи, за Твоята църква, разпространена по целия свят. И Дух Свети на Вавиния на Твоето Христос, обеди смъртта и направи участници в основе своето живот и усъвършени Света Духа, заедно с нашия Папа Франциск, нашия епископ Георги и всички църковни служители. Спомни си за тези деца, които днес са върви път са вършите в ръпезата на Твоето семейство, в участника на тяло на живота и в чашата на спасение. Стои да разтърпи да ги в Твоето приятелство и в общение с Твоята църква. Спомни си за нашите братя и сестри, които заспаха съдежда на възкресение и за всички умели в Твоята милост и допустим да се наслаждават на светлината на Твоето. Молим ти се, свети си на всички нас, за да заслужим Божената Богородица Дева Мария, с Божения ми осветения Съпруг, с Божения ми апостол и всички светци, които са те невидени от Бог, да участваме на вечния живот и да прихвалим с благословие, чрез Исуса Христа, Твоя Син.
Христе, молим ти се, Господи, участвай да върха местната трапеза, да чрез тялото и кръвта на Христа, да се обедини цялата църква, чрез Христа нашия Господ. Следващата неделя, на 14 юни, в края на литургията, има още една много важна среща със Светото Причастие, защото именно тогава ще се извърши тържественото евхаристично шествие Алай. Нека тези наистина радостни моменти в нашия енорийски живот да се отразяват в нашите семейства, да се чувстваме там, на празника, както Папа Франциск пожелава всеки път след Ангел Господен приятен обяд. Нека да се пожелаем един приятен празничен обяд. Нека да мислим за тези обаче, които нямат възможност да бъдем чувствителни към всички. От името на всички родители изказваме благодарност към Бог. Изразяваме нашата радост за това, че нашите деца могат свободно да бъдат възпитавани във вярата и християнските ценности. Днес за пръв път те приеха Светото Причастие. Искаме да благодарим на свещениците, катехистите, възпитателите и сестрите за грижите и за изграждането на нашите деца. Също и на еврейската ни общност, която участва в този наш семейен празник. Тази година, отдадена на посветени живот, си спомняме за всички онези хора, които посвещават целия си живот на Бог и на Неговата служба. Богосветеният живот е непознат на днешния свят и често но неговата скрита сила пази и поддържа доброто в света. Нека да задълбочим и да живеем в нашите семейства онази малка домашна църква, която предава вярата, ценностите на живота и призванията на нашите деца. Най-добрите приятели са родителите, най-добрите учители са децата. Най-необходимото е домашното огнище. Добри Боже, направи ни инструменти на Твоя мир, за да сеем любов там, където е омраза, прошка там, където е обида, вяра там, където има грешка, надежда там, където се рухва отчаяние. Благодаря.